Това е уводното табло на изложбата в света на хората. Сега набързичко ще се опитам да ви преведа през отделните постаменти, но ще гледам да не доскочавам. Така че ще чета само цитатите, а текстовете така или иначе може да намерите на сайта на изложбата и на книжката и въобще на света на хората в интернет. Ето, това е първия постамент с загадка. Както виждате, всеки един трябва да си вземе бялото куфърче в лявата част на постамент и да тръгне на пътешествието, следвайки отделните спирки. Първата спирка всъщност този постамент е въпросителна, което означава, че пише нещо за креативността. Кратък текст от тип въпрос-отговор. Всеки един от тях сме се опитвали да съставим на базата на научни статии, така че в тях има голяма доза истина. Следващата спирка всъщност е самата загадка тук, която трябва да познаем какво е изобразено в розовото кръгче, какво човече. Има и една мисъл, както виждаме тук. Това е мисълта на Пабло Пикасо. Най-големият враг на креативността е здравия разум. Вече следващите постаменти ще са по-бързички. Отново въпрос и отговор, отново загадка. Тук имаме още един цитат, този път от Алберт Айнщайн. Един от любимите цитати на гидовете. Да видим дали ще успеем да го фокусираме. Нито едно мое откритие не е плод на рационалното мислене. Мъдър човек го е казал. Следващата загадка и още два цитата. Първият цитат е на Едвин Ланд и гласи, че креативността е спонтанна проява на глупост. И втората е на Волтер, който казва, че оригиналността не е нищо друго, освен умела имитация. Тук пътя прави интересен завой, като ни разказва какъв е мисловният процес зад креативността и ни поставя нова загадка. Сега преминаваме нататък. Още една загадка. Червено. Как креативността се променя с възрастта. Тук може да видите различните модели, през които преминава креативността. И един от другите любими цитати. И една от скритите лимонки, както я наричаме ние в изложбата. Първо те игнорират, после ти се присмиват, после те нападат и после побеждаваш. Махатма Ганди. Отново загадчица. Как възнаграждението се отразява върху креативността? Интересно, на определен тип възнаграждение изглежда да оказва влияние върху креативността, но ако искате да я научите повече, може да разберете на сайта на света на хората. Тук, за съжаление, светлината от слънцето е малко неприятна. Губи се част от постамента, но въпреки това се вижда загадката. Отново имаме цитат и отново на Алберт Айнщайн, който казва, че тайната на креативността е умението да се пазят тайна източниците на нашето вдъхновение. Тук отново светлината не е много подходяща. Имаме отново загадка. Тук ни чака Тери Прачет, който казва, че ще съм ентусиазиран в насърчаването на мислене извън кутията, особено когато има признаци, че такава протича вътре в нея.
Още една загадка. И още една. Анри Матис. Креативността изисква кураж. Колко вярно. Изисква много кураж, бих допълнила аз. Още една загадка. Тази е много добре осветена от слънцето, така че се надявам, че се вижда добре. И два нови цитата. Единия на Фридрих Ницше, която гласи: няма артист, който да толерира реалността. И другата е на Хенри Мелвил: по-добре да се провалиш в неповторимостта, отколкото да успееш в имитацията. И на този постамент се описват най-различни упражнения, които хората могат да използват, за да стимулират креативността. Като например книжката в света на хората. Време за реклама, разбира се. Ето още една загадка и още една мисъл. Този път на Януш Корчак. Тази ми е лично любима, която казва, че детето е скъпоценна чаша, която животът ти е дал, за да пазиш и развиваш творческия огън в нея. Тук получаваме загадка с муха. И как креативността може да бъде усъвършенствана. Като въпрос и отговор. Още един постамент с загадка и цитат от Джим Хендрикс, който казва, че всичко, което ще направя, е просто да продължа да правя това, което чувствам. А текстът към постамента е кои са стереотипите по отношение на креативността. Единият от тези стереотипи е именно за честата злоупотреба с упойващите вещества и благородния ефект, който оказва върху нея. Оказва се, че това далеч не е вярно и много научни изследвания показват точно обратното дори, че тя има пагубен ефект върху креативността в дългосрочен план. И въпреки, че Джими Хендрикс е един от най-големите музиканти на нашето време, проучвания показват, че не упойващите вещества са били в основата на него невероятно творчество, а много други фактори, но и тях може да откриете в текстовете към света на хората. И с това приключваме първата част от нашето пътешествие. След малко ще продължим с втората.